Патриотите удължиха ултиматума си към управляващите с още 3 дни. Дали ще оттеглят подкрепата си от управлението, ще стане ясно след няколко срещи, включително и с премиера Бойко Борисов. Междувременно, вътрешно партийните дразги в реформаторския блок поставят под въпрос единното явяване на изборите на десните. Искате да не скарате, че се въртим като пачавра ли? Не е така. До петък ще получите отговор. Необходимо, на къде вървят неща? Необходимо е да направим допълнителни разговори. Не съм поставил ултиматум, а обърнах много сериозно внимание на ръководството на реформаторския блок и на местните ръководства за това, че закъсняваме с сроковете за изграждане на единна концепция за явяването ни на местни избори. Този въпрос е много сложен, тъй като има 265 общини. Във всяка община ситуацията е различна. Допуснах, че ако това не се случи до края на този месец, е възможно да предложа на друг колега да поеме този ангажимент. Най-изключително ценен и работоспособен, не бихме се лишили от него.